Добър вечер! Честита баба Марта! Започват новините на телевизия Запад с емисията от Петрич и Сандански на 1 март. Акцентите следват. В село Яворница жители събират подписка срещу свой съселянин. Наградиха участниците в състезанието арт проект Мартеница. Благотворителен базар в училището в село Първомай в подкрепа на госпожа Майя Точевска. Приключи първомартенската работилница за деца и ученици на библиотека Петър Караангов, град Сандански. Ученици в народни носи посрещаха и закичваха с мартеници днес в първо основно училище Кочо Мавродиев. Републиканска титла за Стоян Петров от боксов клуб Огражден Първомай. Община Сандански ще отбележи 3 март с богата програма през целия ден. Репортаж по зрителски сигнал в следващите минути. Пред наш екип застанаха жители на село Яворница, които събират подписка срещу недобросъвестното поведение на свой съселянин. Искат намесата на институциите, защото проблемът продължава дълго време. Жители на село Яворница застанаха пред нашия екип, за да дадат гласност на проблем, с който се сблъскват. Проблем, проистичащ от поведението на техен съселянин. Страх от него, страх за живота и здравето. Това е резултатът и след последното физическо посегателство, случило се в сградата на бившето училище. Този случай оказва се не единичен, а пореден. До момента има може би над 200 подписа. Не само, че съм лично засегната, защото наистина детето ми е с инсулт. Представи си, че беше само. Просто трябва да го остави на място, както и съпруга, който е с тежка операция. Търсиме просто решение. И единственото решение е някой да се заеме. Подала съм жалба в РПУ, подала съм в прокуратурата, събрала съм подписи и продължавам по този въпрос, защото имаме подкрепата, искам да са спокойни жителите на Яворница. Ще продължим да се борим с агресията и този проблем по някакъв начин да намери някакво решение, да тия хора да ходят спокойно на работа. От институциите до момента някакъв конкретен отговор имате ли? До момента никакъв, защото и те стигат до този казус, след като майката не подписва и казва, че сина й е болен, а не луд. Просто няма как да се стигне. Преди имаше решение, значи като имаше такива хора, държавата се грижеше за тях, просто ги настанява. А сега остават на родителите и след като са разведени, те прехвърлят топката от един на друг. Надявам се, имаме подкрепата, значи продължаваме с подписите и с цялата община. Работниците, които са и помагали тук на обекта и да се извършват спокойно работата, те са също от това населено място. Някои са от града, някои от селата. Това е само една малка частица от това, което той извършва. Жените, които сега в момента се страхуват и ги няма, те не смеят да ходят на гробищата, не смеят да ходят на стадиона. Защо? Защото той се съблича гол и ги заплашва. Един ден отивам на бара и заставам с гръб. Аз не съм го видял, че е бил там. Той е Любен. И си правихме обед с едни момчета и той идва в гръб и му удара без нищо да ми казва. Удари ме 2-3 пъти, свали ме на земята, почна да ме рита. И хората всички избегаха, разбягаха се там по улиците, някой даже сигурно дома си стигнаха от бягане. Разги имали ли сте с него преди? Въобще не, всеки ден къде ме срещнеше, викаше добър ден, поздравяваше ме. И ми го изкара на един път, той е добър ден. Тогава какво предприех? Отидах на спешното в Петрич, те ми казаха, че нямам никакви видими белизи и от тогава хода по очен лекар. На окото имам едно петно с сирик, ходих сигурно 2 месеца с синьо око и направиха ми един протокол, няма нищо и с протокола си останах. Когато дари този човек губила, и аз си минах от пътя, също мен му дари този човек също един шамар. И аз си подминах и заминах. И това беше, но става проче посега наред на всички хора и не избира малък, голям, възрастен, посега наред и е много агресивен човек. Опасен е и не е просто за тука. Плашим се всички, притесняваме се за децата си, за възрастните хора и така, че положението е сериозно,
нека да се предприемат сериозни мерки, нека да чуват тези хора, които ги прибират, такви хора, и да се погрижат за тях, да не ги пускат на свобода. Също лице, около месец назад, в колата имах деца, които бях трябвало да карам на уроци по-английски, около 18 часа беше, и както си карам на автомобила, той беше на тротуара, един път се нахвърли върху автомобила. Аз потеглих, след като се върнах пак с децата, бях отишъл да взема друго дете, и пак ми се нахвърли втория път. И се опита да хвърли някакъв предмет по автомобила, но не може да намери, и така, това беше моят случай. Децата изплашиха? Да, те си изплашиха, да. Те си изплашиха, и това беше моят случай. Какви мерки според вас е нужно да се вземат? Не знам. Не знам, но трябва да вземат някакви мерки. Лицето има жалба, аз бех писал жалба, но не ми се обърна никакво внимание. И всеки ден аз с страх, с такова да пречекам детето, не съм съгласен с това. И за това да му се вземат мерки или да го лекуват, или да го махнат от тук напълно. Нема защо да е тук. Щом като нема кой да се интересува за това дете, да го вземат някъде, да го лекуват и там да си. За малко да загубя и зет си. Ако беше отишъл сам в училище, помещението е закрито, Господ го е дарил с късмет, че същия ден е отишъл с работници трима. Иначе никакви поводи, никакви предизвикателства не е отправено към него. Така че влиза вътре, сваля си ризата и се нахвърля. Първия бок се назетни, после чува шум в другата стая, оставя го него и влиза с главите на работниците. Не знам, трябва да се стигне до убийство, до крайно някой да пострада, за да го приберат този човек. Той е агресивен, той няма как да спре една машина за убийство. В деня на баба Марта бяха наградени победителите от състезанието Арт проект Мартеница, и тази година в него са се включили десетки деца от основните училища в Сандански, които с радост и ентусиазъм са изработили своите проекти. Вижте в следващия репортаж. Наградиха участниците в състезанието Арт проект Мартеница, което община Сандански организира. 11 отбора са взели участие тази година в двете категории – от 1 до 4 клас и от 5 до 7 клас. Креативни и интересни, с вложено въображение и мисъл за празника, бяха проектите на учениците, които взеха участие в състезанието. Ето и част от тях. Ние сме изработили проект, който е за пролета, и в него той символизира това, че всичко разцъфва през пролета, че идват пролетните птици и че един вид земята се рестартира наново всяка пролет и дава шансове за живот, за нов живот и ново начало, и за по-слънчеви и хубави дни. И ние, децата и госпожите, помогнаха за баба Марта. Направихме проект по случай да посрещнем баба Марта. Колко ученици взехте участие в така изработката на този красив проект? В принцип бяхме повече момичета и от четвъртите класове. В два отбора ще бъдем фермата на баба Марта, която има много елементи, и самата баба Марта, която ще е опонента. Всички неща са от подръчни материали, много добре подбрани, и баба Марта също е една така атрактивна, но от дъжда малко се поразвали. Колко деца се включихте в изработването на този хубав проект? Като цяло се включихме 5 човека, ама поне работихме всички заедно, и това е най-хубавото нещо според мен, да работим всички в отбор. А за колко време успяхте да изработите всичко това? Като цяло за един ден. Журито, което бе натоварено с задачата да оцени и открои най-добрите проекти, бе в състав Силвия Николова, учител в профилирана гимназия Яне Сандански, и Стоян Бошкилов, изявен художник в Сандански. И двамата разгледаха в детайли проектите и дадоха своята оценка за тях. Победители в състезанието тази година са Първо основно училище Свети Климент Охридски с първото място в категория от 1 до 4 клас, а първенците в категорията от 5 до 7 клас са спортното училище. За да поздрави деца и да ги окичи с мартеници, за празника бе дошла и баба Марта. Да сте живи, здрави, весели, красиви и съсмели през цялата година. Желая ви много-много здраве, много късмет и само хубави неща през цялата година.
Състезанието Арт проект Мартеница се организира за четвърти път. Благотворителен базар организираха учениците от Средно училище Свети Паисий Хилендарски, село Първомай. Със събраните от него средства, те ще се включат в кампанията за подкрепа на госпожа Майя Точевска, която е с диагноза множествена склероза. Не за първи път учениците от Средно училище Свети Паисий Хилендарски, село Първомай, се включват в благотворителни кампании, за да помогнат на хора, които се нуждаят от подкрепа в труден житейски момент. Такава е ситуацията сега с госпожа Майя Точевска, дългогодишен учител, която е диагностицирана с множествена склероза и вече 9 години води битка с коварната болест, която я обездвижва. Пред госпожа Точевска е надеждата за лечение в Московска клиника, за което обаче е нужна сумата от 50 000 евро. Със своя грижливо подреден благотворителен базар днес към каузата да съберем парите за това лечение се присъединява сплотено и колектива на Средно училище Свети Паисий Хилендарски, село Първомай. Благотворителните инициативи в последно време са наша силна страна. Целта е, разбира се, да помагаме на хората в нужда, още повече, че става въпрос за учител. И като цяло всички се отзовават с отворени сърца, готвят, представят абсолютно. И даже днес съчетахме с третомартенския концерт. Поради почивките го изместихме днес. И разбира се, се надяваме тези благотворителни каузи да достигат до сърцата на повече хора и да се отзовават, защото хората имат нужда от нас и трябва да им помагаме. Чувствате ли се една идея по-удовлетворение от това, което правите, Вики? Разбира се, удовлетворението, когато накрая дори се броят парите, е неописуемо, защото знаем, че дори с малка частица сме допринесли до това една жена да живее пълноценно живота си. Миналата седмица взехме това решение, нали, да се обединим цялото наше училище и конкретно нашия клас, нали, да я направим тази инициатива, да организираме базар в помощ на госпожа Майя Точевска. Как откликват и другите ученици? Добре откликват. Нали, всички се включиха. Някои с приготвянето на тези хубави изделия, някои с пари. Какво искаш, Мария, да кажеш на госпожа Майя Точевска? Да се съберат по-бързо парите и да може да оздравее по-бързо. Към момента е събрана малко над половината необходима сума за лечението на Майя Точевска. До 2 седмици трябва да се събере и останалата, за да може да се потвърди датата през април в клиниката за лечение, уточняват от семейството. Вярваме, че и с примера, който дават също учениците от Средно училище Свети Паисий Хилендарски, село Първомай, и инициативите, които предстоят в следващите дни, ще успеем да дадем надежда на Майя Точевска и да сбъднем заедно мечтата й. Тази седмица в библиотека Петър Караангов към Народно читалище Отец Паиси 1919 град Сандански се проведе първомартенска работилница, която завърши в днешния ден. Усмивки и настроение имаше в децата, които се забавляваха и пееха, докато изработваха мартенички и картички. 250 деца от детските градини и училищата в град Сандански са посетили тази седмица първомартенската работилница на читалищна библиотека Петър Караангов. Работилницата е дългогодишна традиция за библиотеката, като в последните години среща доброволци и съмишленици в лицето на Силвия Николова и нейните ученици, които идват да помагат на децата и заедно изработват различни видове картички и мартенички. При нас идват деца от всички учебни заведения в града. Изработват индивидуални мартеници за всяко училище. Днес при нас тук са децата от трето основно. Те изработват пижо и пенда, две мартенички закачени на картонче. Хората ще видят после в репортажа самата мартеница. Събираме ги всяка година, за да им помагаме да учат за традициите, защо се празнува Баба Марта, какво цели този празник. И разбира се, самата изработка на мартеницата, за да остане като традиция с времето. Винаги имаме при нас една кака Марта, която носи носия, за да им показваме, че народните дрехи също са красиви и заслужават да бъдат носени. На празника на Баба Марта в библиотеката на гости бяха първи клас от трето основно училище Христо Ботев. Те заедно с помощниците изработваха картичка, с която да зарадват своите родители.
И днес изработваме мартеници. Знаете ли какъв празник е днес? Да. Какъв? 1 март. Баба Марта? Да. И какво ще пожелаеш за баба Марта? Късите баба Марта. И аз изработих мартеници. Сама ли я направи? Ами с малко помощ. Лесно ли се правят мартенички? Да. Ти също си готова с твоята мартеничка, нали така? Да. Самичка ли я изработи? Малко помощ. Госпожата ти помогна. Кое беше най-трудното в мартеничката? Ми да я завършиш. Вие изработихте, на кого ще подарите сега тези красиви мартенички и картички, които сте изработили? Ти на мама? На мама. А ти? И аз на мама. На тате. На мама. А по случай днешният празник поздравиха и зрителите на телевизия Запад. Баба Марта бързала, мартенички вързала, мърви зелени, бели и червени. Първо на гората да листят листата и да дойдат всичките щъркелите птичките, първият певец, косът хубавец. После на градините да цъфтат гиргините и латинки ялени и бужури шарени, ябълки да зреят, круши да жълтеят. А пък на дечицата върза на ръчицата мартеници чудни с ресни червени, да са ранобудни, да растат засмени. Честита баба Марта! Ученици в народни носи посрещаха днес Първо основно училище Кочо Мавродиев в град Петрич. Това е наша училищна традиция и всяка година на 1 март учебният ден започва с закичване на мартеници на ученици, учители и родители, коментираха от ръководството. Честит 1 март от Първо основно училище Кочо Мавродиев, да сме здрави, щастливи и успешни! На входните врати на двата корпуса на Първо основно училище Кочо Мавродиев в град Петрич днес посрещаха ученици, облечени в народни носи, които подаряваха мартеници и усмивки. Всеки ученик, учител и родител получи мартеничка рано сутринта с пожелание за здрава, изпълнена със щастие и спокойствие година. Коридорите на училищната сграда учениците също украсиха в бяло-червено, за да се подчертае символиката и значението на обичания български празник. Първомартенска украса има и на оградата на училищния двор. Изработено и разположено е също голямо табло на пролетна тематика, което отново откроява сръчността и идеите на учениците. С тази пролетна композиция ще остане Първо основно училище Кочо Мавродиев през този месец за радост на ученици и родители. Ние учениците от Първо основно училище Кочо Мавродиев пожелаваме на всички да бъдат здрави, щастливи, румени и засмени и да имат много късмет през тази година. В следващите минути ви срещаме с републиканския шампион по бокс при младежите Стоян Петров. Той тренира в клуб Огражден Първомай под ръководството на Кирил Гюрджеклиев. Към треньора Стоян отправи и най-голямата благодарност за спечеления медал. Само преди броени дни в Плевен, младата надежда в бокса, състезателят на клуба по бокс Огражден Първомай Стоян Петров ни подари поредният повод за гордост от постигнат висок резултат. На това първенство Стоян се състезава за първи път при младежите и за първи път в нова категория – 86 кг. Това, че е нов в тази възрастова група, не попречи на Стоян Петров да защити по един категоричен начин държавната титла. С Стоян имаме удоволствието да ви срещнем в следващите минути. За сега всичко върви по план, както сме го планували с треньора ми, Кирил Гюрджеклиев, на който искам да благодаря, без който нищо от това нямаше да бъде възможно. Продължаваме, предстоят още две състезания до края на годината и се надяваме да покажем също високо ниво, както и на това състезание. Когато излезеш на ринга, какво си мислиш срещу съперник, когато не познаваш, пък и дори да е познат? Еми, повечето в България се познаваме вече, не сме много момчета. Знаем си играта, опитваме се само да запазим самообладание и да покажем най-доброто, на което сме способни. Колко години се занимаваш с този спорт, Стояне? Около 3-4 години вече. Смяташ ли да продължиш да се развиваш точно в бокс? Да, със сигурност продължаваме. Коя е голямата ти цел като спорт? Вече имаш републикански титли. Има, да, за тази година ще се опитаме да постигнем нещо по-значимо навънка, извън България. А като цяло, както за всички спортисти в аматьорския бокс, целта ни е Олимпиадата.
Какво е нужно, за да бъдеш добър на ринга? Здрави тренировки. Да, най-вече. Нашият екип пожелава на Стоян Петров и на неговия треньор Кирил Гюрджеклиев същата успеваемост и в бъдещи първенства, която успеваемост да бъде големият път към мечтата на състезателя да участва в Олимпиада. Вярваме, че и това ще се случи. Успех, Стоян Петров! Община Сандански ще отбележи празничния ден 3 март с богата програма, освен с церемония по отдаване на почет към загиналите за свободата на България и спектакъл. В празничния ден ще има и занимания по родолюбие за децата в парк Свети Врач. Тържествено община Сандански ще отбележи националният празник на България 3 март. С мероприятие през целия ден санданчани и гостите на града ще се преклонят пред хилядите загинали и отдали живота си за свободата на България. Ето и повече за програмата от пиарът на община Сандански Албена Богаринова. Община Сандански празникът ще бъде отбелязан подобаващо. С редица инициативи, редица празнични събития, които ни очакват на 3 март. Започваме в 11 часа сутринта, когато на паметника на загиналите във войните пред община Сандански. Така ще се състои церемония по полагане на венци и цветя, в която ще вземат участие и военнослужащите от 3-то бригадно командване Благоевград, много ученици, много граждани и сдружения, така с което ще почетем паметта на всички загинали за свободата на България. Тази година имаме и една различна инициатива, насочена към децата, с което искаме така да ги насърчим, да ги научим да обичат родината, да обичат България, да обичат нейните символи. Инициативата е насочена именно към тях в периода от 1 до 4 часа след обяд. В парк Свети Врач сме предвидели една инициатива «Аз обичам България», в която децата ще имат възможност да танцуват български народни танци, да рисуват желание, с любов към родината и да се забавляват. Най-малките също така ще участват, ще се забавляват, ще рисуват върху тениски българският флаг. Тук искам да благодаря на Центъра за подкрепа за личностно развитие, които са наши партньори в тази инициатива и ще ни помогнат да включим и децата, да ги приобщим към този национален празник. Кулминацията на събитията ще започне в 18 часа с патриотично шествие по улица Македония, което ще завърши на площад България. Там ще се проведе и спектакълът «Българи сме». Предвиждаме до 18.30 да стигнем на площад България, където ще имаме тържествена заря проверка и концерт-спектакъл с участието на местни танцови състави и формации. Така че използвам възможността да се обърна към всички, да поканя всички да присъстват на някои от нашите събития, за да бъдем така обединени в любовта си към родината и към България. Остана да видите и прогнозата за времето. Събота ще бъде по-често облачно, на отделни места са слаби превалявания от дъжд. Малко по-съществени валежи са възможни само в крайните южни планински части. Минималните температури ще бъдат от 5 до 10 градуса, а максималните ще се понижат и ще бъдат от 9 до 14 градуса в повечето места. В неделя облачността от запад ще намалява временно до слънчево време, но в част от низините възможно да останат плътни ниски облаци. Ще бъде почти без валежи. Минималните температури слабо ще се понижат, а дневните слабо ще се повишат с градус 2 в местата с повече слънце. В понеделник ще се затопли до 13-18 градуса през деня, но облачността ще се увеличава и след обяд и при вечер. От югозапад ще започнат валежи от дъжд по високите части на планините от сняг. Във вторник и сряда дневните температури ще бъдат от 10 до 15 градуса. Това беше всичко за днес. Нашият екип ви пожелава приятни почивни дни. Останете с програмата на телевизия Запад.